Какви снимки направи Гиро? Дали? Уникално. Я виж тук. Уникално било, Гиро. Супер. Нямаше да го видим никога. Добре, че дойдох, че го качих на гондола. Как знаеш? Насам също има. Ah, des maisons assez imposantes qui étaient reconstruites par la suite par-dessus ces jardins. Elles étaient construites par les plus riches colmariens au fin du 19e, début du 20e Както siècle. са лекичка дълга, бе. Après, la plupart de ces maisons se sont quand même transformées en appartements bureaux. C'est vrai qu'on manque de lumière à devoir pour les entretenir. C'est une façon aussi de les conserver. Тази къща е била построена от един много богат тук милионер някакъв. Да. Много богат бил. Каза. Et après, c'est à nouveau, on appelle ça une maison style Louis, du fait des gravures qu'on a en haut qui font penser à des Louis. Клатим ли се? Клатим се. Колко е спокойно. Ти снимаш, ама изпускаш от разходката. Само си гледаш в екрана. Не, напротив. Гледам. Аз само държа това. Какво казва сега? Ега ти кръстата, човек. Доста малка Венеция. Не им се стърчи много дълга. Вика, тя учи ли е тук? Тук лъхна малко, по-студеничко. C'est plus de toute façon pour qu'on se vienne de lui. Il a planté plus grands arbres, marqué sur le passage. À côté de la rivière, Тук също има една сграда. Аз ли ти преча? Ай, вижте какви неща е. on a le seul jardin du maraîcher, il n'y a pas eu de nouvelles constructions par-dessus. Нищо казвам. Cultivé, mais on peut voir qu'ils ont gardé les petites cabanes qui servaient le soir à entasser la production en vue de partir le lendemain matin au marché. Той е твоето? Comme vous, comment il décrit des constructions comme ça.
qu'elles sont encore debout. Ah oui, bien sûr, je pense. Ça me rappelle. Още една гандала. Тук насам. Ето ги рибки има, бе. Да бе. Тук тази сграда не е сигурно и пак нещо. Само, че не мога да разбера какво говори то. Ти как искаш да научиш език без да го учиш? Казва той къде какво, но... сега вече... Хайде, хайде, не може. Обратно. Ето сега виж какво ще стават. По-хубаво ще се вижда сега. Просто не трябва да мърдаш, като правиш клипче, нали? Не трябва да мърдаш много, да стане хубаво. Така аз мърдам. Картината виж. Красота има. Нали? Моята по-красиво не е. Аз плащам малко по-голяма част от тебе. Еднакво е, бе. Виж тук до дървото, до къде фащаш. Виж аз до къде фащам. Абсолютно еднакви са. И сега фащам повече. Що така, какво стана? Опа, свърши ти памета, моето не е. Дали? Ко ти пише? Не би Езди картата, фул. Ко ти казах? Свърши ли Край. паметта? Ко стана Samsung? Защо бе, майко, свърши? Защото моя е 64 гигабайта, а твоя е 16. Мой 4 пъти повече. Какво ще прави сега? Нищо. Свърши, нищо да мога да снимаш. Ще не мога Дали? правиш, да. Така, кът... Що ни каза, има карти в къщи, че да ти монтирам една. Ще ти дам една за утре. Защото иначе трябва да триеш. Да. Да, я. Наистина не мога. Свърши ли паметта? Ами как така нормално? Така, как? И какво ще го правим сега? Нищо. Аз продължавам да снимам. Няма открит сигнал за мобилна мрежа. Айфона не го харесваш иначе. Аз ще изтрия малко сега.
триеш нищо, първо ще ги копирам после. Няма Сега да, аз снимам. от тук няма да правя. Аз ще си ги копирам до вечера някъде, после за утре да ти е свободно. Карти имам, една карта, ама ще я продам. Какво А? имаш? Снимай. Ще ти продам една ефтина карта за 100 лева и готово. Да знаеш, че имаш карта. Суска ли бе? Да. Ти напълни ли е тази? Да. На Рао ли снимаш? Да. Ти не можеш да я напълниш днес. Твоята е голяма. Мамо, наслаждай се на разходката. Сега не си играеш с телефона. Дошла си в Венеция. Тук ще си играеш с телефона. Няма, не си играя. Детско бебето. Но къде се качихме там, ще слизаме. Donc là, c'est aussi au niveau de ce pont que s'effectue la taxe de navigation. Et si pour aller jusqu'au marché, il fallait payer une taxe qui s'appelait au point et qui était faite en fonction Този човек може да има съвсем неловки на гондоли на така на се качи, нали? Предполагам. Ето това е собственик, тук е. Ето това. Нали? От тук се излиза, а там не се излиза. Супер. Какво ли е да живееш тук? Нали виждаш? Нали си тук? Той е готино, виж. Чаршафи. Стари са те, ретро. Ретро шашафи. И къщата е стара. И да искаш не можеш да ги събориш.